Концесията на Лукойл за нефтеното пристанище Росенец ще бъде прекратена по ускорена процедура. Това реши на първо четене парламентът с промяна в закона за прилагането на санкциите срещу Русия. Законопроектът беше приет с гласовете на ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и ДПС. Против гласуваха от БСП и Възраждане. Военен прокурор и следовател са обект на дисциплинарни процедури във връзка с проверките, назначени от Борислав Сарафов на така наречените дела на трупчета. Проверката е показала забавяне и по делото Барселона Гейт. Наблюдаващият прокурор е започнал действия едва след като стартира процедурата за отстраняването на Иван Гешев. 8-годишно дете от Бургас се бори за живота си, след като беше поразено от мълния. Тежкият инцидент се случи в четвъртък вечерта при внезапна гръмотевична буря, докато детето се разхождало в морската градина в Бургас. Момчето е докарано в болницата в състояние на клинична смърт. Състоянието му остава критично. Министерството на вътрешните работи на Северна Македония е изпратило сигнал до прокуратурата в Битоля срещу художественото студио Малък битолски Монмартър. Оказва се, че студиото няколко пъти е водило деца в България, включително на срещи с български политици. Повод за действията са писма от организация, която твърди, че децата са политически употребени и са изпратени в България без съгласието на техните родители. 110 души пострадаха в бурите, които обхванаха италианската област Венето. Градушката с невиждани размери е причинила травми, счупени стъкла и повалени дървета на някои места в областта.